Биологичен пчелен мед и пчелни продукти се получават в сертифицирани биологични пчелини, при спазване на редица строги изисквания, които елиминират всички възможни пътища за замърсяване. Един такъв пчелин между селата Смиловци и Мойнци притежава агрономът Никоди Евелинов. Той е по потекло от бусеградското село Доганица, откъдето донася пчелите си, пренася семейната традиция в Цариград и започва да се занимава с органично пчеларско производство. Аз имам 40 кошери в органическо производство и за сега това ми е допълнителна делатност, не професионална делатност. И аз съм доволен за сега, имам пазар за този мед, който произведем и намерявам да се още занимавам с такова биологично пчеларство. Биологичният мед има неповторими лечебни, но и вкусови свойства и е много търсен на домашния пазар и особено в страната на Евросъюза. В Сърбия имам много малко производители на органически мед, органически продукти от органическото пчеларство. Списъка е негде 5-6 пчелара в цяла Сърбия, що е много малко. И меда и всички продукти от органическото производство се пласира тук на домашния пазар. Тук на локалният пазар хората не го препознават този производ във относ на производа от конвенционалното производство, но на пазария в по-големите градове, в Ниш, в Белград, цената е по-голяма и там има повече купци на този производ. Докато в Европа този производ има много по-голяма цена, но за сега пчеларите от Сърбия не са удружени и нямат доволно количество, за да извезат този органически мед в Европа. Там цената е някъде около 10 евро за килограм. Велинов открива тайната как и други пчелари могат да получат сертификат за такова производство. Според законите на Сърбия, значи първ услов е да пчелите бъдат стационирани на място, където няма потенциален замърсител на всички продукти и в радиус от 3 км не трябва да го има този замърсител. След това трябва да промените целият восък с восък от органическо производство. Кошерите да са от природен материал и трябва да се боядисват с ланено масло или с бои разтворливи във вода. След това оборудването трябва да бъде всичко от неръждаема стоманна. И още един услов, който изисква много пари, е да имате съответно помещение за важдане на медът. Значи това помещение трябва да изпълнява всички санитарно-хигиенични условия. Пчелите лечите с средства, които са дозволени от страна на закона, които имат органическо происход. Това са средства на база на тимол и органически киселини, като оксална и мравична киселина. Когато няма доволно количество на храна на пчелите, можете да ги храните само с мед, който сте взели от тях. Значи няма храна от шикер и други продукти. И макар че критериите за органичното производство са много строги, биологичният мед става все по-популярен и широко отваря вратите на производителите към европейските пазари.